Днес се намираме на големия самолет. Тези боли направо те удрят в чело. Това място трябва да се мисли. Колко е голям проходът голям Сан Бернар? Този въпрос човек неминуемо си задава, когато премине първо през малкия Сан Бернар, който е достатъчно внушителен и дълъг със своите 56 км и максимална височина 2188 метра. Е, наистина големия Сан Бернар е голям. Не е чак толкова данните в него. Най-високата точка, до която достига пътят, е 2469 метра и дължината 71 км. Но тук внушителна е самата природа около него, която ще ви накара да се чувствате мънички и нищожни сред този колосален пейзаж. Двата прохода обаче имат доста сходства. Например, гранични са. Малкият Сан Бернар свързва Франция и Италия, докато големият граничен между Италия и Швейцария. Кръстени са на една значима личност от 11 век. Това е архиедиакона на Оста, Бернар, който по-късно е канонизиран и за светец. Той впрочем се смята и за кръстник на едноименната порода кучета Спасители. Големия Сан Бернарски проход е третия най-висок асфалтиран проход в Швейцария, достигайки, както споменахме, кота 2469 метра. Той свързва Мартини
в кантона Вале, Швейцария, с град Оста и долината на Оста в Италия. Кой друг, ако не светецът сам Бернар, би бил най-добрата емблема на прохода? Човекът посветил животът си да помага на странници пътешественици, изградил манастир и страноприемница на върха на прохода. Паметта му е жива и до днес, като монументът в чест на светецът се намира само на няколко метра от главния път и сергиите с трофеите. Ако пътешествате с мотоциклет, най-доброто време за посещение на прохода е през юли и август, както и ранния септември. Времето тук може да бъде много сурово през останалите месеци от годината, като през зимата преспите достигат до 10 метра, а температурата пада до минус 30 градуса. Въпреки това, седловината се поддържа изключително добре от властите на двете държави. И проходът е отворен от май до октомври.
Ако планирате да минете оттам през юни месец, най-вероятно ще трябва да се лишите от гледките към езерото на върха на Билото, което обичайно е замръзнало около 265 дни в годината. При нашето посещение в края на юни, то точно бе в процес на размразяване. В следващия епизод на мотоциклетни трасета. Трети опит правиме да качим пасо села. Ще се молим утре да бъде слънчево и по-хубаво време. Имаше много мъгла, първи път много дъжд. Прохода е невероятно. Тази малка джаджа. Утре.